Yes! Значи, някои хора си мислят, че тези неща ще станат. Не става. Химикали в водата много добре се държи по-дълго тогава. Активатора трябва да бъде перфектен. Не отидете ги продават на спрейовите. Нищо няма да се получи с тях. Това, което виждате в момента е нещо професионално направено. Колко съм го направил, не мога да кажа, нали? Но мисля, че е добре. Мисля, че е добре. Което за всички, които гледат този клип, искам да кажа само едно. Може да си направите едно телефонно капач къщи на домашно условие. За друго заповядайте при мен.